Здравейте, колеги! Започваме след малко. Докато изчакваме да се впишат и другите желаящи, ви пускаме едно видео, което представлява анимация на въздух през апаратите. Ще изчакаме още малко да се регистрират и останалите и започваме след маничко. Вляво горе на екраните виждате с червена линия откъде минава въздуха в този момент. Всеки от вас има вдясно една платформа, в която има поле за чат. В това поле вие може да задавате след презентацията въпроси или по време на презентацията, когато възникнат въпроси, но ние ще отговорим на вашите въпроси на края на презентацията. Ще се радваме да има повече въпроси, да може да ви отговорим веднага. Естествено, сте на разположение и след вебинара, когато за вас е удобно, винаги може да се свържете с нас. Надявам се да се чува добре. Миналия път имахме обратна информация, че някои от вас не чуваха хубаво. Този път сме се старали да повишим качеството на звука. Мисля, че може да започваме. Всеки участвал или всеки регистрирал се даже ще получи след вебинара запис, така че ще може да го изгледа отново или да го сподели с колеги, които желаят да изгледат вебинара, които не са успели да се включат. Всички сте заглушени, за да може да се чуваме само и да няма страничен шум, така че вашия говор не се чува при нас и няма да се чува и при всички останали участници. Може да започваме. Днешния вебинар е с тема децентрализирана климатизация. Миналия път разгледахме апаратите TopVent, днес ще разгледаме апаратите RoofVent, които са с рекуперация. Аз съм Станимира Димитрова и моя колега Костадин Джамбалски, който ще ви запознае с основните технически параметри на машините, с основните предимства. Ще ви покаже един примерен проект как се изчислява, как се залагат апаратите, как се комбинират с другите апарати TopVent и как се работи с специално разработения софтуер за изчисление на децентрализираните климатични апарати на Holo. Здравейте на всички! Аз съм Костадин. Нека само набързо да минем през съдържанието на днешния семинар. Ще разгледаме и ще наблегнем основно на покривния климатичен апарат, който е с вграден рекуператор, модел RoofVent. Ще разгледаме неговите технически параметри и предимства.
Ще разгледаме типовите апарати и ще прегледаме основните им параметри и характеристики. Както Станимира каза, ще направим едно примерно проектиране и ще изберем апарат през софтуерната ни програма. Накрая на презентацията ще разгледаме едно филмче, което показва въздухоразпределението благодарение на Air Injector, който е неразделна част от всеки наш апарат. И накрая ще имаме време за дискусия, за въпроси и отговори, ако има въпроси от ваша страна. Така, да се запознаем по-детайлно с видовете апарати RULVent. Отварям каталога, който може да си свалите и в сайта ни. Той изглежда последния начин. В началото са изброени всичките видове климатични апарати от това семейство RULVent. RULVent LHV, това са машини, които работят само в режим отопление с топоносител вода. Машини RULVent LKV, които работят с топоносител и студоносител вода в режим отопление и охлаждане. Апарати RULVent Twin Heat и Twin Cool са пак с топообменници с вода и имат два рекуператора вградени в себе си. Машини RULVent Twin Pump с директно изпарение. А моделите, които са LH и LK, са пак от семейството на RULVent, но вътре нямат в себе си вграден рекуператор. Най-често проектирания и използвания в България модел е модел LKV. Сега ще минем по-детайлно през неговите параметри. Той има вграден в себе си рекуперативен блок. Има два вентилатора за подаване и за изхвърляне на въздуха. Съответно, има вградени филтър за смуквания въздух и филтър за изхвърляния въздух. По пътя на пресния въздух има вграден воден топлообменник, който може да доотоплява или охлажда въздуха. Под него има вградена секция за отделяне на конденс, така наречения конденс сепаратор. И на върха на всеки апарат има така наречения Air Injector, който разпределя въздуха в помещението. В каталога може да откриете пълни и подробни данни всеки един елемент, какъв е и каква функция има. Има кратки схеми на разпределението на съоръженията на елементите вътре в апарата. Режимите на работа, в които работи, граници на приложение, има основни параметри като дебит и полезна площ, която поема. Тъй като в последствие ще разгледам един пример, в който имаме заложени машини LKV-9. Ако искате, може да обърнем внимание, че той може да подава и да изсмуква въздух с дебит 7650 кубика. Най-малкият модел може да вкарва въздух около 5000 кубика, а най-големият ни модел LKV-10 подаване и изсмукваме 8400 кубика. На тази страница са дадени и шумовите нива на апарата. Топлинната мощност има дадени изчисления за основните температурни режими 80 на 60 и 60 на 40, но най-добре е, както е и записано в забележката, да се работи с софтуера HK Select, който е безплатно качен и може да се ползва и да се свали от нашия сайт. Това са данни за охладителната мощност. Технически данни. От тук много лесно може да се вземат минимални и максимални отстояния между отделните апарати, между
отстояние между стената и апарата, като това служи в последствие за оразмеряването и за разполагането на машините вътре в халето. На следващите страници вече са дадени точни размери на апаратите с килограми и размери в милиметри. На тази страница са дадени технически данни за вентилаторите, като напор и дебит. Има един разработен примерен проект, по който може да се ориентирате и да разберете как се проектира, но ние така или иначе ще разгледаме един подробен проект след малко. Допълнителни опции, които може да се добавят към машината. Примерно интересно, че може да се ползва за масово устойчиво изпълнение. Имаме такъв проект вече в България на Magna Powertrain в Раковски. Един проект, който има доста масово отделяне вътре от производството. Транспорт и монтаж, изисквания за транспорта и монтажа, принципни хидравлични схеми, електрическо свързване и окабеляване вътре в апарата, което трябва да се предвиди. Тук доста подробно е отбелязан на електрическите мощности и видовете кабели, които трябва да се предвидят за окабеляването на машината и спецификации. В повечето, най-често това са параметрите, които са залегнали в каталога за всеки една машина. Това се отнася за всяка една машина. Предлагам да минем към по-интересната част. Ще ви покажа едно филмче, което нагледява принципа и функцията на работа на този апарат. Само да сме на английски. На български още го нямаме. Конструкцията на апарата в себе си, в сърцето му е пластинчатия рекуператор, филтъра за засмукван въздух, вентилаторите, този в частност е за изсмуквания въздух, а под него е вентилатора, който подава въздух в помещението. Това е филтъра за изсмуквания въздух, който предпазва рекуператора от замърсяване. Съответно отоплителната секция, кондензния сепаратор и air инжектора. Принципа на работа е следния. Когато работи в режим вентилация, засмукваме пресния въздух през филтрите. През филтрите минава през рекуператора и нагнетателният вентилатор го подава вътре в помещението. Съответно, засмуквания въздух от помещението се филтрира, минава през рекуператора, като съответно отдава своята топлина на другия поток въздух и се изхвърля в атмосферата. Това е в режим вентилация. Когато работи в режим рециркулация, работи само единия вентилатор, съответно се байпасира пресния въздух и машината работи само в режим рециркулация. Както виждате, потока не минава през рекуператора, а се байпасира покрай него, минава въздушния поток. Машината може да работи в режим само изхвърляне на въздух, примерно за нуждите на производство или в кратко време през деня. Може да работи само в режим подаващ въздух. И може да работи в така наречен режим Night Cooling Summer, който е Free Cooling. През лятото, когато вънка температурата на външния въздух е по-ниска от помещението, машината влиза в така наречен режим Free Cooling, байпасира рекуператора, за да може топлия въздух да не си отдава топлината на входящия въздух. Идеята е само с работата на два вентилатора да успяваме да проветриме и охладиме през нощта халето, така че сутринта да е свеж въздуха и да е охладен. Съответно, апарата работи напълно автоматично в този режим и когато нямаме предпоставки да работи в free cooling, т.е. когато вече външната температура е по-висока от вътрешната,
машината автоматично спира да работи в този режим. Най-важното, което е да се каже, че машините стоят в най-високата точка на халето, на покрива. Това не е случайно, тъй като когато работят в режим отопление, апарата засмуква топлия въздух от най-високата точка на помещението, така не се образува така наречените топлинни джобове. Въздуха, който може да свали апарата в режим отопление, като максимална височина на монтаж е максимум около 25-30 метра. Като струята ефективно се разпределя надолу в помещението. Може да се регулира скоростта на потока в работната точка или в работната зона да бъде под 0,2 метра в секунда. И един такъв апарат може да обхване площ в различните си модификации максимум до 1000 квадрата. Когато работи в режим отопление, въздуха се насочва малко по-вертикално надолу. Когато работи в режим охлаждане, съответно се разпределя хоризонтално. Съответно въздухът е по-тежък, по-плътен и пада естествено надолу в режим охлаждане. Когато уеднакви температурата между подпокривното пространство и работната зона, машината автоматично минава в режим изотермичен, така наречения, който разпределя въздуха по по-среден вариант. Някои приложения на RUVent апаратите, примерно за спортни зали, за големи еднообемни халета са много подходящи, тъй като избягваме всякакви допълнителни уреди за отопление, като радиатори, подово отопление, климат камери с въздуховоди. Този апарат в себе си събира всички тези функции. За производствени халета, ето така се разполагат горе на покрива, могат да бъдат комбинирани в една обща контролна система. Максималното отстояние от апарат до апарат е максимум около 30 метра. Така че с един апарат могат да бъде обхваната голяма площ и за големи халета не е необходимо да се монтират много на брой машини. Сега ще ви покажа и един интересен апарат от това семейство, който е с два рекуператора, за да бъде максимално оползотворена топлината или студа на вътрешния въздух. Този апарат има абсолютно сходни функции, но този път въздуха минава последователно през два рекуператора. Така ефективността се увеличава до около 85% ефективност на рекуперация. Принципът е абсолютно същия с два вентилатора, air инжектор, топлообменници и конденсепаратори. От 2016 година, както може би много от вас знаят, влезнаха нови наредби на Европейския съюз, така наречената програма 2020-2020. Хобъл също го засегна тази директива и вече от 2016 година и RUVent претърпя малко козметични промени, за да отговорим на новите евродирективи. Какво е новото? По-голям рекуператор от стария модел. Вентилаторите, малко ще отидем на тях. Най-основното, което касае е по-големия рекуператор, за да може да постигнем по-голяма енергийна ефективност. Нови вентилатори имаме вградени в апаратите, които са с модулираща скорост, с висока ефективност и са доставчик. Ако някой се интересува, доставчика е CIL ABEC, доста известна и иновативна компания, която произвежда вентилатори. EC двигател с интегриран контролер. Модулират се и се контролират
0,10 волта пропорционално. Новия RULVent, който се произвежда вече от 2016 година, има два класа на ефективност на рекуператора. R2 с ефективност 67% и ефективност 76% R1, който трябва да влезе, вече като това са минималните изисквания на Европейския съюз от 2018 година. Задължително вече всички рекуперативни камери трябва да имат ефективност 76%. И сега нека да се съсредоточим върху проекта, който сме разработили. Това е завода на АББ в Раковски. Този проект го реализирахме и проектирахме през 2014 година. Как изглежда халето? 81 метра на 149 метра. Тези две зони, големите, които са около 5000 квадрата, са производствена част. Има зоната, която е в зелено, е само логистично отделение, без преградни стени към производството. Тоест имаме един общ обем или обща площ около 12 000 квадрата. Височината на халето е средно около 9 метра. Изходните данни, с които разполагахме, нужна топлина за отопление е около 650 кВт, охлаждането около 950 кВт, нуждата на пресен въздух беше зададена от инвеститори и проектанта около 22 500 кубика. Топлоносителът, който сме използвали, са кондензни котли с топлоносител 60/40, студоносител е 7/12. Температурата в помещението зимата трябва да поддържаме 18 градуса, а лятото 27. Най-често, когато започнем да проектираме RULVent апарати или каквито и да е апарати, може и TopVent, трябва да разполагаме с тези изходни данни. Отваряме програмата за селекция. Тук в програмата за селекция, която има и качено на сайта, вече ги има разположени или вградени апаратите, които отговарят на тази новата евродиректива, RULVent 2015 и TopVent апаратите 2016. Те са с инверторните вентилатори. Тъй като този проект беше направен 2014 година, сме работили с стария вариант на апарати, така че ще направим изчисления за него. Абсолютно идентични са изчисленията и за новия апарат. Първо започваме и стартираме проектирането на един такъв проект от необходимото количество пресен въздух. Тъй като имаме задание от инвеститора да може да вкараме в помещението 22 000 кубика, а както преди това разгледахме модела RULVent LKV, той даваше около 7600 кубика. Ние сме подбрали да работиме с 3 апарата и да заложим 3 покривни апарата RULVent, модел LKV 9, тъй като един я дава около 7600 кубика. И така, започваме с LKV. Температурите, които трябва да въведеме, са изчислителната температура за отопление на външна температура. За района на Пловдив и в режим охлаждане минус 10 градуса. Външна изчислителна за Пловдив 35. Относителна влажност на въздуха 70%, лятото 40%. Стайната температура, това е температурата, която искаме да поддържаме в помещението. Както казахме преди малко, в режим отопление 18 градуса, в режим охлаждане 27. Относителната влажност 50. Само да спомена, че моделите RULVent и всички хубаво апарати
нямат възможността допълнително да увлажняват или изсушават въздуха, или по-скоро го изсушават само в охладителен режим. Но то е естествено, като се охлажда въздуха, той се изсушава и се отделя и конденс. Температурата на засмуквания въздух, това е въздуха, който постъпва в машината. Той в повечето случаи, а и винаги когато се използват Ховел апарати, е 1 градус по-висок от стайната температура на всеки 10 метра височина. Тъй като халето е около 9 метра и искаме да поддържаме стайна температура 18, то тогава тази температура ще ни бъде 19 градуса. В режим охлаждане е идентично, 28 градуса. Това е топлоносителя вход и изход, 60 на 40, както говорихме. А в режим охлаждане е 7 на 12. Ако искаме да използваме разтвор на вода с етилен гликол, може да избираме концентрацията между 20, 30 и 40%. В случая работихме с топлоносител чиста вода. Ако имаме допълнителни съпротивления, въздуховодна мрежа на подаването на изсмукваната страна, може допълнително да слагаме паскали като съпротивление, което имаме от въздуховодите. В случая ние нямаме допълнително съпротивление, така че работиме с 0 стойност на паскалите. След това натискаме бутона на калкулация и в дясното горно поле ще ни се покажат параметрите от всички видове RULVent апарати. Те са точно 5. LKV6C. Само да отбележа, че шестицата и цифрата в апарата обуславя дебита на вентилатора и модела на вентилатора, а буквичката отзад отговаря на вида на топлообменник. В случая сме работили с апарат LKV9, който дава 7600 кубика. Имаме право на избор между два топлообменника. Топлообменник C и топлообменник D. В повечето случаи винаги работиме с най-големия топлообменник, тъй като той дава и най-голяма охладителна мощност. Идеята е да имаме по-малко на брой апарати, но пък по-мощни. След избора на LKV9D може да му свалиме и да му видим всичките параметри, които дава. И в техническите данни виждаме, че един такъв апарат дава дебит 7650 кубика на пресен въздух. Полезната площ, която покрива е 750 квадрата грубо. Електрическа мощност на всеки един вентилатор е 3 кВт, т.е. този апарат харчи 6 кВт. Напрежение, килограми, отстояние от стени. Най-накрая е най-интересната част. Общата мощност. В режим отопление топлообменника има мощност 89 кВт. Отоплителната мощност, която би трябвало да отиде за подгряване на студения въздух от минус 10 до 18 градуса, е 71 кВт. Енергията от рекуперацията, това показва колко енергия сме спечелили благодарение на вградения рекуператор. И всъщност последната данна, покриване на топлозагубите, 66 в случая киловата, това е мощността на машината, която дават само за покриване на топлинните загуби от ограждащите конструкции. Тоест, от общата мощност, 89 кВт, изваждаме разликата между 71 кВт и 48 и тогава се получава тази стойност 66. Тоест, когато изчисляваме апарат RULVent, не трябва да се интересуваме колко ни е мощността за покриване на пресния въздух, тъй като тя винаги е гарантирана. Трябва да гледаме колко тази машина ни дава за покриване на топлозагубите. Това е така доста облегчено и улеснено в изчисленията. Аналогични са данните и за охладителния товар.
Инсталираната охладителна мощност е 47. Енергията от рекуперацията ни е 11 кВт, тъй като там делтата не е толкова голямо. И покриването на охладителния товар е 37,8 кВт. И така, тук много бързо може да направим калкулация, че от 3 апарата RullVent, които дават 38 кВт охлаждане, тъй като в повечето случаи, както знаете, в България по-тежкият режим е охлаждането. В повечето случаи изчисленията се правят и се стремят да покрият охлаждането, докато отоплението е малко или много по-лесен режим. Тоест 38 кВт по 3 машини, съответно с 3 RullVent ние може да покрием 114 кВт студова мощност. Всички тези изчисления могат да бъдат много лесно копирани и вградени в проект или в проектна документация. Преди това само да може да споменеме какви данни дава системата. Ето го в режим отопление. Имаме 60/40 топлоносител, отоплителната мощност, максималната височина на монтаж е 10,8. Това означава, че машината може да се монтира на максимална височина от долния ръб на машината на около 11 метра. В случая нашия монтаж ще е на около 6,50, 7 метра, така че един вид влизаме в тази гранична стойност като максимум. Пак на налягане в топлообменника е само 5 кПа. Температура на подавания въздух в помещението ще е около 42,4 градуса и дебита на топлоносител трябва да е около 3800 литра на час. Степента на рекуперация е 66%. В охладителен режим, тъй като делтата ни е по-малко, вече студоносителът, който трябва да подсигурим е около 14 000 литра. Съпротивлението ни е по-голямо вече през топлообменника. И температурата на подавания въздух около 13 градуса. В случая RullVent LKV, това е апарат с един топлообменник, т.е. имаме двутръбна система. Един и също топлообменник го използваме и за отопление, и за охлаждане. След като натиснем копчето Копирай и бутона Копирай всичко на десктоп, може да си отворим един Word-овски файл и да пейснем цялата тази информация, която вече имаме като калкулация през системата. И да си я запазиме съответно. А за сега ще остава само така да отворена. И така, да се върнем на примера, имаме да покриваме около 950 кВт охладителен товар. Разбрахме се, че с RullVent покриваме 114, така че ни остава да покриваме 836 кВт допълнителен студ. Как бихме могли да го осъществиме? Благодарение на другия тип апарати от семейството TopVent, които работят само в режим рециркулация. Те се намират ето тук. TopVent. Модел е DKV. Системата автоматично запазва изходните данни от първоначалното проектиране с цел улеснение и да се работи винаги с едни и същи параметри. Параметрите са идентични. Натискаме калкулация. В този случай системата ще ни даде всичките видове TopVent апарати и техните параметри. В случая машина DKV6C дава охладителна мощност 21 кВт, апарат 9C дава 36 кВт и апарат 9D дава 42 кВт. И така много лесно може да прецениме колко допълнителни апарати ще са ни необходими, за да покрием пълната охладителна мощност. В случая взимаме апарат 9D, който дава близо 43 кВт и правим следната калкулация. От общата мощност 950 кВт изваждаме 114 от RullVent-ите и 836 кВт се получават и ги делиме на 42,8.
този случай получаваме около 19,5, близо 20 апарата, които ще са ни необходими да добавиме към проекта, за да може да си подсигуриме цялата охладителна мощност. Съответно и за апарати ДКВ имаме пълни данни като параметри. По същата схема може да копираме на десктоп. В случая нещо, защото не бяхме сегнали предишното за да се бъгна системата, но около 19 апарата са ни необходими, за да допълним охладителната мощност. И ето накрая резултати. RULVent 3 броя. Тук една малка вметка трябва да направим, че конкретно в проекта на АББ в Пловдив, проектанта умишлено уразмерихме да сложим повече циркулационни апарати и то почти двойно, за да може да работим с по-нисък, с по-висок студоносител. Тоест те уразмериха целият проект не на 7 на 14 чилърна вода, ами на сондажна вода, която беше с по-висок студоносител. И от тук се получи по-голямата бройка на апарати. И проектът беше така и реализиран. Но в стандартния случай, ако работиме с чилър и стандартен студоносител 7 на 12, не е нужно да преразмеряваме системата. Какво още заложихме в проекта на АББ? TopVent апарати DKV39 и TopVent Curtain 5. Това са завеси, които се сложиха върху портални врати, които са за товаро-разтоварване на тирове. Целият проект се подсигури с отопление благодарение на ултрагаз, кондензен котел, 1440 кВт, по мегаватт и половина. И за подгряването на битово гореща вода заложихме на модул плюс F41 модел. Това е проточен бойлер, за който може би ще направим отделен вебинар, тъй като е много интересен проект и доста функционален. Ето го разпределението на халето. Виждате, това са вратите, където спират тирове за товаро-разтоварни дейности. Върху тях сложихме завесите. Но ето го първо разпределението на RULVent машините и разпределението на пресния въздух. Сравнително сме се опитали равномерно да разпределиме пресния въздух в цялото хале. И това е разположението на допълнителните TopVent апарати. В случая 39, но спокойно, ако за този проект работихме с по-нисък студоносител, щяхме да разположиме 19 машини. Другото, което може би пропуснахме да кажем, е, че за този конкретен случай, а за всички други, първо работиме в по-тежкия вариант да подсигуриме охлаждането или ако нямаме охлаждано отопление, но втори път трябва да направим една проверка за разпределението на въздуха. Тоест, RULVent апарата може да обхване площ, мисля, че около 750 квадрата беше, внутри, значи от RULVent-ите може да обхване площ 2250 квадрата, а от всички ДКВ апарати, които програмата ни даде да бъдат около 19, те също дават около 700 квадрата площ. Това са около 13 300 квадрата площ. Тоест, като ги сумираме двете, виждаме, че ховал машините могат да ефективно да покрият площ около 15 550 квадрата, което е доста над конкретния случай, който е около 12. Така че правим една проверка и за площ, за да сме сигурни, че машините ще могат да равномерно да разпределят въздуха по целия обем. Завесите бяха монтирани на вратите. Ето го в разрез как изглежда халето. TopVent апаратите се монтират под покрива. Светлата височина до тях беше около 6,5 метра, а за RULVent апаратите около 6,3 метра. Имаме, тук е момента да кажа, че имаме минимално светъл монтаж, който трябва да се подсигури, когато работиме с ховал апарати, и то е около 4 метра.
В случая имаме 6,50, което е пак над тази минимална норма. Хидравличната схема, която се избра в случая, котел с колектори стандартен, трипътни вентили с помпи, които разпределят топлоносител и студоносител към климатичните апарати. Ето някои снимки от вече реализирания проект. Долу в ляво се вижда рулвент апарата, който влиза през покрива, с подведени към него тръби и трипътен вентил за топло-студоносител. Червените апарати са рециркулационните топ-вент машини. В котелното са разположени два котела по 720 кВт, които работят в каскада, и проточния бойлер модул плюс F41, който загрява водата за целия завод за къпане и за нужди, тъй като имате и ресторант, и закусвалня. Също приготвяме топлата вода и за това отделение. Когато и проектирате такъв проект или решение, може да разчитате на пълна подкрепа от експертите на Hubble, както може да разчитате и на CAD файлове в 3D и в DVG формат в интернет. И може да си свалите и безплатния софтуер за изчисление на всички видове апарати, които предлагаме. И сега давам думата на Станемира. Тя ще ви покаже две филмчета. Първото от което е за разпределението на въздуха през Air инжектора, а второто филмче ще бъде за монтажа на Roll-Vent апаратите на този проект. Някои от вас, които бяха на предишния вебинар, може би го видяха това видео, но има и нови хора, на които ще им бъде интересно да го видят. Направен е един, то не е тест, но просто въздуха, който минава през апарата е отсветен с театрален дим, за да може да се види, защото иначе реално това нещо не се вижда. Показани са двата режима на отопление и на охлаждане. Точно как, ето това е схемата. Това е режим отопление. И това всичко е възможно благодарение на Air инжектор, патентованата от Hubble система. Въздуха се дистрибутира директно надолу, като той във вид на окръжност покрива площ от 300 до 1 декар и понеже въздуха е топъл, той се издига нагоре. Тогава апарата го засмуква, затопля го. Ако имаме пресен въздух, го смесва и с пресния въздух и го вкарва отново в зоната. Ето сега режима за охлаждане. Въздуха се разпръсква високо горе, пак изглежда като окръжност и понеже е тежък, той пада надолу в помещението. После топлия въздух, който се събира отгоре, отново се засмуква, охлажда се и така. Това са двата режима, в които работи апарата. С това видео много добре са показани и може да се види. Хубавото на този тип апарати е, че те успешно свалят въздуха дори от 30 метра височина, а в същото време долу в зоната на работници или на спортуващи не се усеща течение, защото скоростта вече слезнала додолу е много ниска, благодарение точно на това завихряне, което в момента виждате апарата отдолу, как завихря с лопатките въздуха. Насочва го и в същото време, когато той стигне работната зона, той вече е с много бавна скорост, като това се прави, настройките се правят при пускането на машините, в зависимост от височината на халето. Има го това видео в интернет, в YouTube канала ни, така че всеки от вас може да го изгледа отново или на запис, който ще получите след вебинара, запис от нашата презентация. Нещо друго, което е много интересно, това е видео за монтажа на Roll-Vent апаратите и то даже точно от този обект направихме едно, съжалявам, бързо видео.
Апаратите идват готови окабелени. Roof-Vent апаратите идват на две части. Горната част и долната поставят се в предварително подготвените отвори, които са задигнати с хидроизолации. Видеото е набързо показано, но дава основна представа как точно се монтира. Може да е с кран, на запад даже и с хеликоптер. Поставя се долната част на машината, фиксира се, след което се нивелира и се вдига горната част на машината, като се свързват двете части. Обслужването на машините става от горната част от към покрива, което е изключително удобно и по време на сервис след това, защото не е нужно да се спира работния процес вътре в халето. Сервиза и профилактиката се извършва отгоре, изключва се само този апарат, всички останали остават да работят, като през това време сервизният техник може да свърши необходимата профилактика. И полезна информация, която може да намерите за апаратите Roof-Vent, имаме специално разработен сайт, в който са показани основните параметри и основните предимства. Винаги може да се свържете с нас за още въпроси, директен достъп за центъра за сваляне на файлове, т.е. с регистрацията, тъй като тук вече става въпрос за по-технически и проектантски документации. В този сайт, ето това също е снимка от АББ завода, от екипа работил, можете винаги да поискате и бърза информация, като попълните кратката форма за бърз контакт с нас. Друго място, което може да намерите още техническа информация, е в нашия основен сайт Hovel.bg. В раздел Продукти, климатизация са разделени типовете. Основното децентрализирано решение, като описание на системата и вече отделните апарати Roof-Vent, Top-Vent. Например, този път разглеждаме Roof-Vent, така че ще ви покажа за него. Тук можете да видите основните съставки, анимация. Тук може да видите видеото, което ви показа и Костадин в началото, за принципа на работа на апарата, основните набързо технически параметри и както в центъра за сваляне може да изтеглите абсолютно всичките тези каталози, брошури, програмата HK Select анимации без регистрация. Тези файлове са със свободен достъп. Някои от тях може и да ги разгледате директно, без да ги сваляте, тези, които имат символа с ученце. Друго полезно място е документация. Това е свободен достъп до всичките каталози, проспекти, брошури, които са без регистрация. От тук, благодарение на този филтър, може да си избирате различните продукти, различните видове файлове, какво търсите, каталог или анимации или други. Другия вариант, ако вече желаете по-техническа информация, в раздела Услуги проектиране, тук има един специален сектор техническа документация. Тук вече се съдържат всичките CAD файлове, готови DVG схеми, разработени за всичките системни решения. Тук се изисква една бърза регистрация, която е еднократна. След това влизате с вашия имейл и парола, като може да си сваляте всичко необходимо или ако нещо видите, че липсва или имате нужда от някаква друга информация, винаги може да се свържете с нас, да я поискате и ние да ви я изпратиме допълнително. Това са основните места, както и полезно е да видите в раздел решения са разделени отделните системни решения, тъй като Hovel предлага готови системни решения за всякакъв тип сгради. Можете да видите, ето например, както днес ви показахме, производствени сгради. Готово системно решение с предложение за комбинация от апарати. Ето ги Roof-Vent, Top-Vent, завесите, котли, солари и други съоръжения, като може да видите референции и също от тук може да влезнете отново в полето за сваляне на данни, което е с по-техническа информация.
и да разгледате част от референциите, които сме качили. Продължаваме да опресняваме информацията в сайта. Обектите са много, но качваме някои, които са така по-емблематични, да, по-интересни. Това е, което бяхме приготвили за вас днес. Сега остава и малко време за вашите въпроси. И да, може и предложения да ни кажете, харесала ли ви е презентацията, какви въпроси са изникнали по време на презентацията. На някои от тях може да отговорим веднага. Сега ще отворим полето да видим въпросите. Един от въпросите е: Ховал произвежда ли топлообменниците? На този въпрос може да отговоря. Ховал не произвежда топлообменниците. Взимаме ги от подизпълнители. Те са от мед и алуминий. Елеонора Гърбучева ни е написала, че има проблем с звука. Дали още го има този проблем? Може да ни напише. Може да записвате вашите въпроси и сега е момента да отговорим на тях. Милена Райкова е дигнала ръка. Може би иска да каже нещо. Или може да ни пишете също дали ви е била достатъчно полезна информацията, която получихте. Може и съвет на какво да наблегнем следващия път, на следващия вебинар. Миналия път имаше повече въпроси. Може би този път материята беше малко по-специфична с тези апарати. Предполагам, че по време на проектиране и когато започнете да разглеждате в детайли машините, тогава най-вероятно ще изникнат много въпроси. Получаваме поздравления. Благодарим ви. Радваме се, че вебинарите ви харесват. Тази година Ховал ще организира няколко вебинара. Следващата дата още не сме я фиксирали, но всички от вас ще получат информация по имейл за датата и темата на следващия вебинар. Ще получите и една кратка анкета като отговор след днешната презентация. Анкетата ще ни помогне да разберем дали е било достатъчно полезна информацията и какво още бихте искали да научите, на какви теми да се спрем в следващите вебинари. Така че ще се радвам всеки от вас. Тя е много кратичка анкетата, ще ви отнеме точно 1-2 минутки. Добре, хубаво е. Благодаря ви. Получаваме поздравления. В момента въпроси още няма, но може би на следващия етап вече и въпроси ще имате. Ние сме на ваше разположение. Един въпрос. Ценово. Как стоят нещата? Може би аз малко да кажа повече. Зависимо от типа на апарата, бюджетно или как да кажа, средно ценово, един room vent е между 30 000 и 50. В този диапазон се движат ценовите нива, в зависимост от вентилатора за room vent апаратите. На апарат. Но room vent е специфичен апарат и се ползва предимно където има много голямо количество пресен въздух и това количество пресен въздух трябва денонощно, целогодишно да се вкарва. Тогава всъщност се осмисли използването на такъв тип апарат и рекуператор в него.
Но за по-малки обекти или за обекти или за спортни зали или там, където няма толкова голямо количество запресен въздух, спокойно може да използваме и друг тип машини, които също вкарват пресен въздух, но са по-ниско ценови клас, така че да не отказваме инвеститора. Още въпроси? Вариант за free cooling. Free cooling. Всички ROV-венти работят с free cooling. Мисля, че го споменах при разглеждането на режимите на работа. Даже приоритетно ROV-вент машините работят в free cooling, дори и през деня. Когато има наличие на по-студен въздух външен, отколкото е вътрешно, искаме да работим в режим охлаждане, тогава машината сама байпасира рекуператора, за да може да вкарваме студения въздух навътре. Това го прави и в двата режима, и в отопление, и в охлаждане. Още един въпрос. В Раковски компресирана газ ли се ползва или по тръба? Там имат директно газоснабдяване, не се ползва компресирана газ. Газоснабдени са. Компресирана газ използваме на нашия случай на един друг проект на СКФ лагерите в Сопот. Там имат система за компресирана газ. И кондензите, които могат да работят и на такава газ. Така че могат да работят и на пропан-бутан също. Да изчакам още малко да видим дали ще има още въпроси. Чакай да проверим. Мисля, че може би има още въпроси. Не, има благодарности. Радваме се, че е било полезно за вас. Ами ако нямате повече въпроси, можем да се ориентираме към приключване и до нови срещи. Да, ние също ще ви очакваме. Ще се радваме и да се видиме на живо. Всеки от вас може да разчита на нас, когато започне директно с проектиране на някой обект, може да ни се обади, да дойдем при вас, да ви съдействаме, да ви спестиме време, което за вас е изключително важно и да ви помогнем да направите бърза и лесна калкулация за конкретния обект. Това е от нас за днес. Довиждане от мен и до нови срещи. Благодарим ви за участието. До скоро!